самата от колко години сте в предучилищното образование? Малко повече от 42 години. Предполагам, можете да направите някакво сравнение между децата от 1 до 7, които са расли преди 20-30 години, и децата от 1 до 7, с които се занимавате в момента. Какви са приликите и какви са разликите? Сега децата са по-вече информирани. Новите технологии им са известни на всички, дори някои боравят с тях, но за съжаление отношението към другарчето, това някога беше в по-добра светлина дадено и наистина децата много добро отношение имаха към другарчето си някога. А сега просто искат да са индивидуалисти, искат да са инициатори, но може би учителите ги приземяват, като им обясняват някои неща в прав текст, за да разберат как трябва да се отнасят един към друг. В това се убедихме и по време на спектакъла по повод празника. Концертът е една приказка. Разказваме една приказка за люлячето, естествено, което всъщност идват едни големи птици и го открадват, и нашата задача е да минем през различни препятствия, да се срещнем с различни герои, които да ни опътят как да намерим люляче, така че да можем да се съберем накрая всички и да празнуваме заедно неговия 50-ти рожден ден. Всички деца от детската градина ли са включени? Да, абсолютно всички деца. Намерили сме така максимално най-доброто сме изкарали от тях и сме намерили място на всяко едно дете. Така че да може то да се чувства добре и с удоволствие да вземе участие в спектакъла. Бих казала спектакъл, защото това е наистина една история, една приказка, която разказваме. Не е просто концерт, в който се показват различни песни и танци. Това е цяла история. Надявам се да им бъде интересно и на хората, които ще дойдат на публиката. Контактува с децата или с техните родители? По-лесно сега се контактува с децата, защото нашето възпитание си личи и при тях, а с родителите имат някъде изпуснати нишки и просто когато контактуват дори и с педагозите, те са готови да наложат тяхното и на нас не трябва малко повече обяснение към родителите, за да ги вкараме в руслото, което трябва да бъдат самите родители, за да дадат съответно те това към децата си пък. С кои деца се работи по-лесно? С тези, които са в яслената група, или с тези, които вече са сравнително изградени характери и са в 4-та група? Ами бих казала, че с всяка една група се работи по определен начин. Просто въпросът е да се намери правилния начин да се работи с тези деца, защото едните са мънички, вярно, че са по-спокойни, все още са неориентирани, докато 4-та група, там вече са, както каза, изградени характери, много са емоционални, много са буйни, но да са живи и здрави. Пък те изкарват едва ли не почти целия спектакъл на гърба си и наистина доста добре се справят, според мен. Спектакъл на сцената на театъра, много големи артисти трудно стигат до тази сцена. Тези маници имат ли сценична треска и как ще я преодолеете, ако тя е на лице? Ами, ние работим цял екип, учители, помощник, възпитатели. Тук в театъра има и хора, които също помагат страшно много. Надявам се, че няма да имаме такива
моменти. Въпреки това, случайно, ако има, сме готови да се намесим във всеки един момент. Още повече през цялото време на сцената ще бъде актьора Свилен Стоянов, който надявам се да успее. Всъщност той ще бъде най-близо до децата и надеждата ми за такива моменти е най-много в него, защото той може винаги да промени нещо, да включи допълнително реплики, които, нали, не са предвидени по сценария, така че да може всичко да мине както трябва.